Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажа една история за малки врабчета и големи уроци. В един слънчев пролетен ден, в градския парк, ято врабчета цвърчаха весело по клоните на едно високо дърво. Сред тях беше и най-младото и любопитно врабче. То наблюдаваше хората, които минаваха покрай дървото, и забеляза нещо странно. Те често мълчаха или говореха високо, понякога дори се караха. Какво става с тях, защо не пеят като нас? Попита малкото врабче. Хората са различни от нас, отговори едно от по-старите врабчета. Тяхното общуване не винаги е лесно. Как така? Какво толкова е трудно да си говорят? Зачуди се младото врабче. Хората имат много мисли, емоции и желания. Често не могат или не искат да ги изразят. Затова се карат и не се разбират. Но понякога намират начин да се свържат истински, когато говорят от сърце. Малкото врабче видя жена и дете, които се разхождаха хванати за ръце и се усмихваха, без да говорят много. Изглеждаха сякаш се разбират перфектно. Защо не могат винаги да се разбират така? Попита то. Понякога хората забравят колко е важно разбирателството. Оставят емоциите да ги контролират, заети с мислите си или с различията помежду си и се отдалечават един от друг. Но когато осъзнаят, че истинските разговори изискват внимание и грижа, връзките им стават силни. Силата на общуването е в това как използваме думите си. С отворено сърце и желание не само да изразим себе си, но и да разберем другите.